сключване на договора, да има окончателно ясно решение на всички поставени въпроси тук, това число с за гаранцията за сканирането копия, с въпроса за отворения код към данните и към върваме това да се случи. Само да допълнение, ще моля колеги там, където се визуализират, сканираните протоколи да покажат, че освен самия PDF документ, който е сканиран базисния секционен протокол, да, как се визуализират и данните, които са въведени на ниво ЦИК, т.е. превъведени на ниво ЦИК. Т.е. всеки един може да пожелае да изтегли сканирания PDF документ на секционната избирателна комисия, така както е бил и е дошъл при нас в РИК с съответните корекции, ако има такива, с подписите и това, което е въведено от Централната избирателна комисия, от нашите оператори, т.е. превъведено, така че да стърпим дали има разлики между PDF документа и това, което е въведено, съответно да се види, че всички тези въведени данни в ЦИК, повторно въведени в ЦИК и данните и сканирания документ са абсолютно ние същи и тези данни са влезени в обработката. Членовете на разработната контрол и колегите на Централната избирателна комисия за последни въпроси, ако имат участника в контрола. Централната избирателна комисия ще приключи процедурата си следващия ден в тази част и всички ще бъдат информирани за деня и часа, в който ще бъде отворен тези квалификационни модели, тук с сегата, който не е отворен. И описвам трима членове на ЦИК, както вече казах, и един от присъстващите журналисти. Сега, крайният срок за произнасяне, връзка с нашите слови срока, крайният срок за произнасяне след това изпитание, изпитване на софтуера е не по-късно от 15 часа на утрешния ден, т.е. на деня следващ изпитването, така че ние ще имаме официална информация с решение от на сайта на Централната избирателна комисия, информация за деня и часа на отваряне на плика с цената. Това е с изключение на, сега да минем на това, което в началото разбихме, обяснение на методиката.